И здравейте хора, аз съм Yu-Gi-Oh! Knight и днес искам да помогна на Yu-Gi-Oh! Channel BG, защото видях как Yu-Gi-Oh! BG Channel ми пишат, че ще правят жалба срещу тях, ще отправят жалба в YouTube заради името, за което аз реших да им помогна. Натискате тук, промяна. Това е съответно за снимката, но вие ще я махнете. Сега натискате тук и тук си сменяте името. Така, това беше за Yu-Gi-Oh! Channel BG, надявам се да съм ви помогнал. А сега ще направим едно ревю на Gamers TV BG, който от вчера е в YouTube. Той има 3 абоната, показва първото си SST, пробно видео с Mobizen и анбоксинг, в който се падат много артефакти и гладиатор бистове. Знам, че клипът беше твърде кратък, но искам също така да ми напомня, че ако някой иска да им помогне, да направи един клип, в който ми показва настройките за Mobizen, всичко за Mobizen, как се почва и как се снима, за да съм наясно. Извинявам се, това беше от мен, аз бях Yu-Gi-Oh! Knight, абонирайте се и чао-чао!